Добре дошли в новият епизод в YouTube канала на KnifeBG. Днес ще ви покажа един италиански нож с супер красив и изчистен класически дизайн. Това е Fox Knives Core 3K. Директно от Италия. Ето може да видите италианците какви готини глъвки от лен дават с ножовете. Ножчето в нашата ситуация е с карбонова дръжка, напълно черен цвят, няма нито един по-различен елемент от черния в него. Доста красива дръжка с карбона на чирените, елегантен, лек, тънък клипс, който може да бъде преместен от задната страна на ножа, евентуално ако не ви е удобен от тази. Флипер отваряне, включително и тъмп хол, дупка за по-бързо отваряне с някои от останалите пръсти. Имате лайнер лок за включване, черно PVD покритие на острието. Острието между другото е дълго 8 см, много приятен оптимален размер на дължина на острието на фона на 19 см нож. Доста високо drop point острие, забелязвам, че доста се търсят такива варианти. 4 мм е и дебелината на острието, това го прави подходящ нож за доста тежки задачи. Много стабилно стои в ръката, благодарение може би на дълбоката дупка за показалица, флипер, зъбчето, което спира ръката ви да се премести напред. Много удобен захват, удобен е за натиск, удобен е и за рязане. Ето и как работи L-Max стоманата. За малко да изпуснем да кажем, че стоманата е L-Max. Съответно това може да ви подсети, че и ножа не е в ниски ценови клас. Цената му е над 200 евро. Изключително лесно се справя с тази задача. Ето и малко по-дебел материал. Абсолютно удоволствие да го правиш това нещо с този нож. Може да го откриете в нашия сайт KnifeBG, да го видите на място в магазина ни. Не забравяйте да се сабскрайбнете и да коментирате, за да ни дадете идеи какво друго да снимаме в нашия канал, тъй като ние с удоволствие бихме ви показали още моделчета ножове и не само ножове, може и други тактически принадлежности да ви покажем в канала. До тогава очакваме ви в коментарите и на място в нашия магазин, както и в сайта ни knife.bg.